Здравейте, приятели! Песни за душата започна, аз съм Миглена Хаджипенчева и ви приветствам с добре дошли в минутите на песните от жанра на старите градски. Днес ще слушаме песни до насита или поне в определените ни 30 минути за това. Ще се опитаме да съберем възможно най-много песни от любимият ни жанр. Те ще ни донесат отмора, или, както е модерно напоследък да се казва, релакс. Но която и от двете думи да употребим, ще се радваме да се насладим на песните, които всички ние обичаме. А кои ще бъдат песните в днешното предаване, вижте сега. На брега на тиха чая. С тази песен на вокално-инструментален състав Божур от град Търговище ще започнем днес. След нея ще чуем Нима не си разбрала ти и Само теб. И двете песни са на групата за стари градски песни и шлагери Ален Мак към Народно читалище Напредък, село Долно Абланово, област Русе. След това ще чуем Над мене златно слънце грей от репертуара на певческа група Здравец към Народно читалище Надежда, село Градец, община Котел. Защо те обичам? На този въпрос днес ще отговаря госпожа Виолета Балканска от Ловеч. За обич днес ще пеят и дамите и господата от групата за шлагерни песни Палитра към град генерал Тошево. Накрая ще вдигнем на здравица с формация Ноктюрно от град Дупница. Началото на днешната ни среща ще бъде на брега на тиха чая. Но там няма да бъдем сами. Ще ни съпроводят дамите и господата от вокално-инструментален състав Божур от град Търговище. Съставът е под ръководството на уважаваната от нас госпожа Сабина Георгиева. Мога звезде,
След вокално-инструментален състав Божурн продължаваме напред, дами и господа, с две песни от репертуара на група Ален Мак от русенското село Долно Абланово. Песните носят заглавията «Нима не си разбрала ти» и «Само теб». И двете песни са включени в първия DVD албум на този състав и са заснети в красивият град Приморско. Oh, me.
сега отделяме и телевизионно време за една песен в изпълнение на вокална група Здравец от близкото до Котово село Градец. Групата участва в Международният фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Защо те обичам? Това е заглавието на следващата песен, която предстои да чуем, а тя ще бъде в изпълнение на Виолета Балканска. Оставям ви в нейните ръце. Тя знае как да грабне вниманието ви.
След песента «Защо те обичам» следва по-категоричното «Обичам те». Много шумно или много тайно, любовта изгрява между нас. Няма как да кажем не, за това е по-добре да прошепнем. Втори шанс ти дават, но на то-то. А една любов ще отлети. Няма как да кажем не, за това е по-добре да прошепнем. Втори, 12 юли 2015 година. Седми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк
израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Приближаваме финала, приятели. Остана време за още една песен. И щом ще бъде финална, нека тя да бъде и приятна. Избрах Мила Кети. Ще я чуем в изпълнение на формация Ноктюрно. Оставям ви в тази компания, а от мен, Миглена Хаджипенчева и от целият екип на предаването. Довиждане до следващата седмица. Come.